It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. One dream, one soul, one prize, one goal. Добър ден! Сега ще покажа един трик на Крис Енджел. Много изумителен, плюс разкриване. Ще взема едно тесте. И сега трябва да кажете просто на зрителя да маха карти от тестето. И той почва да маха карти. Ама няма нужда да ги маха само отгоре, може и от средата и отдолу. И например да кажем тия карти. Да маха отдолу. И от средата. Щом махне колкото иска и какъвто брой карти иска и откъдето иска, взимате и му казвате да раздава в 4 колони. И той почва да раздава картите. Може да прави всеки зрител. И казвате му, че той сам избра картите. Откъдето иска ги взимаше и сега обръщате и всички карти само са. Сега да минем към разкриването. В началото ще трябва да дадете 4 аса и 4 аса да отделите и да ги сложите надгоре на тестето. Може да правите едно фалшиво месене и му давате да маха карти. Той почва да казвате махайте карти в тестето. И той почва да маха отгоре. И изведнъж му казвате, че няма нужда да маха само отгоре, а може и от средата и така. И той почва да маха отдолу, от средата. И когато маха какъвто брой карти иска, показва, че е махнал карти, които той иска и вие не сте се намесвали. И без вие да пипате картите, му казвате да ги поделяш 4 колони. И след това му казвате, че той сам избрал картите и му накарате да обърне на горните 4 карти. И те следователно са са. Гледайте още изумителни трикове и това е за днес. Чао! It's a kind of magic. It's a kind of magic.